Какво направихме? Метлак флашка. Здравейте, вие сте с Star Gamer. Сега ще малко ще цъкам Call of Duty. И да, направих преди това едно клипче, ама се прибих 1000 пъти на него. Добре, един път беше, ама сега... Да, имаше цензура. Добре. Ай сега са местил, бе. Двойката. И ставам за шофьор на лодка, бе. Добре, карам по сушата. Не, чакай, за малко да карам по сушата. Ха, да. Правим си подводно пътешествие. Аре, бах ти тъпя хеликоптер, бе. Дойде частта с нищо не виждаш се. О, на 20 метра съм от него. Това принцип е невъзможно да го ловиш. То с по-добър шофьор от мене, ей. Аре, бе, какво стана, бе? Буснах съм някакъв стълб. Аре, бе, избягаме. Ай, мани го този, бе. Аз те съм говорил за Вилян, бе. О, свалихме хеликоптера. Добре, паднах във водата. Ако ме интересува, бе. О, как човек, колко бързо ми зареди. Още не е почнал. Напредък. Ай, гледай, защо ти ми зарежда бавно, бе, бах. Факнята. Човек, пълна факнятика. Да. Ма трябва да се я купиш, май. Е, бах ти факнята. Човек, до сега не е стигнал до половината.
Още малко е, още малко е. Не, то половината клип мина тук в той да ми се зареждат. Те сериозно ти говоря. Аз повече време съм бавил, докато минах мисията. Оу, май ще се получи. Направо превъртайте тук тази част с чакането. Убийте Шепарда ми е мисията. Какво? Убийте Шепарда ми е мисията. Не, той е един генерал. Шева. Така. Кашлюк, кашлюк. Студал ще го успокои. Някак така излиза. Тя как се бише с ножа, ага. Ела така, Ти също. Ти лош ли си, бе? Що си лъже, ми шаман. С пистолет ли ще ма гърмиш, бе? Шепард сега ще излезе от някъде, ага, ето го. Шапа. Шепарда. Ай, как бягаш бързо, свалихте от самолет, бе? Ей, с чонта е копе, бе. Ко правиш, бе, мой? Кашляш ли се? Изми си малко студал. Сега спокойно. Да, здрасти на тебе. Не сме се виждали отдавна. Ай. Ко направи, бе? Аз съм ти приятел, бе. Аз ти бях приятел. Ма интересува колко човека си убил, бе. Хубав пистолет. Това беше близко. Чакай, как се движиш сега, ага. Много реалистично такова влача с нож в корема. Ай, за ко мъртна, бе? Ко съм ти направил? Гледай, ритнама тук и аз не знам що. Дай, Майк Тайсън, давай, приби го. Чупи му зъбите, така. Ай, обърна се играта. Що го риташ, бе? Не е хубаво. Ох. Това е кърт. Искам да гледам мача, какво ми го даш то с ножа, бе. Изкарвам си ножа от корема, човек. Аре, направих трицепс от да натискам то сев. Аре, свана ми се пръста, бе. Шепард, стига си го бил, бе. Стига си го бил, ти как, бе. Чуш ма, бе. Идвам са нокаутиране. Сега някакъв Мак Тайсън идва тук. Ги прибива едва са.
студалка, ако кашляш, бе. Кажи, брат. Кажи, бе. Жив съм спокойно. Има много яка брадателство. Аз съм жив. Искам, че гледам грозната мутра, бе. Аре, аз ще спирам клипа, защото мисията свърши. Ай. Да не забравяйте да се абонирате. И там, който искате да направите. Ай, момчета и момичета. Довиждане.